Здравейте, аз се казвам Тейлър и това е моя... ела да се покажеш. Това е мой брат, близнак. Ние сме си близнаци, да, това е той е на 12, така, да. И така е, сега ще играем, да, за първ път съм тук, на 10 години, на 12 години, в Швейцария, с Маргарете или не знам. Така, и сега искам да играем на Тадам! Той ще е за отворени очи. И аз, той с отворени очи ще ме гримира, но съжалявам, ако той не може много хубаво, защото аз нямам толкова гримови, защото няма да ви обяснявам. И искам само да ви кажа, защото аз имам проблем с очите и може и някои, които са за очите, няма да ги правим, защото като измия очите, може нещо да стане и да я знам това. И съжалявам, затова спиралата няма да е вътре. Така, да започваме. Дай да те завържа. Така ще го завържа. Ама спиралата може. Бе, не може. Ама аз нали няма да виждам. Коментар. Можем да ударя на окото. Пъкнах в окото. Ама аз не мога. Абе, Чакай, бе. Тя е глупава повързана. Да, наистина, вярно. Не мога много хубаво да завързвам, защото... Ама не няма пролиси окото. Чакай сега, как да се направя? Да. А много искаш те да гледаш, ма при на Уда. Малко стигни, бе. Да, добре. Да. Ето го. Сега да той... Къде съм, бе? Чакай сега. Ела. Ето, ще ви покажа. Ето. Така. Дема. Ари, бе. Завърши още малко последно. Ари. Ела насам да гледат. Ела сега още. Служи с крака нагоре, ате. Така. Това е той. Аз не съм. Това е той. И ела насам. Така. Първото, което ще започнем. Аз ще ви кажа. Ама кликни така като мен. Много е голям. Добре, сега започваме. Дори бе, там. Кое? Ела тук. Ето тук. Чакай, бе. Сега да започвам. Това е! Ти не разбираш ли по гримови? Ари, спри, де! Сега се намажи малко на ръката. Не, аз не си. Намажи се, айде. Давай, давай. Ау! Давай, иди. Както си започнал. Ау! Ау! Дай друго бе. Не се бършкам. Червило. Ядох го е! Ей, като хората!
Айде, стига, това не ти е четка. Стига, това не ти е четка, Зо. Това е. Сега, съжалявам, че го направих, но това даже и две не видя. Ето ме. Затвори си очите. Ето ме. Да. Дайте лайк, дайте не. Знам, че няма да ви харесва, защо бе. Чао, чао.